Здравейте! В това видео искам като цяло малко да поговорим за политическата атмосфера, още взето какво става в момента след като правителството подаде оставка. Значи, това е много хубаво като цяло правителството подаде оставка, аз много се радвам, защото това правителство просто, за съжаление, е супер корумпирано. Естествено всички знаем за Пеевски, всички знаем за Бойко. Обаче от тук нататък ние като господатели трябва наистина да излезем и да гласуваме всичките. Сега ще ви кажа, то е ясно за ДПС, нали, естествено съответно те купуват гласове, естествено, че колкото повече хора гласуват, накрая те ще имат по-малък процент, по-малко депутати влезли като цяло. Но оставете на страна ДПС в момента. Това е ясно, че колкото повече хора гласуваме, тяхната сила ще е по-малка. Реално той с неговите купени гласове, те реално няма да имат такава тежест. Обаче сега също трябва да поговорим и за това как да отслабим ГЕРБ, Бойко. Това ще е много по-трудна задача, тъй като все пак цялата публична администрация са лоялни господатели на ГЕРБ. Не на празно, аз честно да ви кажа, не познавам един гербаче. Всичките, които съм приятели и така нататък колеги, няма един, който смело да ме заявил, аз гласувам за ГЕРБ. Или се крият, или наистина са на места, които аз нямам достъп. Такива като администрацията, аз никога не съм работил с държавата. Но съм съвсем сигурен, че тяхната сила на ГЕРБ се държи в това, че те имат лоялни господатели, които се облагодетелстват по една или друга причина от партията. Може и да не е директно, ако искате, но по някакъв начин те гласуват постоянно за ГЕРБ. И тези хора аз като цяло, честно казвам, аз не ги виждам на улицата. Значи срещал съм хора, които гласуват за, нали, откровенно си казват, аз харесвам Възраждане, друг ПП, друг ако ще има такъв народ, макар че мисля, че има такъв народ, направо ще изчезнат от политическата сцена, защото като цяло те направиха толкова много гафове, а и той е Тошко Йорданов, неговата арогантност определено не помага на партията. Но това, което говорихме за тези ГЕРБ, хората от ГЕРБ, как може да ги махнем? Значи това са публичната администрация, почти всичките, естествено не всички, има и свободно мислещи хора, има и такива, които в крайна сметка се гласуват за каквото те се решат. Но голяма част аз съм сигурен, че гласуват за ГЕРБ. И тя публичната администрация е доста така голяма. От тази гледна точка ние трябва да гласуваме за партии, които искат да намалят публичната администрация и по този начин да намалее силата на ГЕРБ. Защото аз нямам нищо против, ако някой от вас е така, въпреки лидера нали, на ГЕРБ, ясно е, че за много хора той не е чист. Това вече нали, може да се дебатира и така нататък. Дали е, дали не е. Аз лично естествено няма как да знам. Само такова прочувствие имам, нали, че не всичко с него е, как да кажем, чисто. Но обаче, в крайна сметка, да, няма как да спрем хората, които харесват Бойко и гласуват за него, въпреки нали, годините, които той е така, доста работи излягаха за него като цяло, че не е много чист. Но да кажем, те си избрали да си гласуват за него, няма проблем. Въпросът е тук, че като цяло те, които се облагодетелстват по един начин от тази партия, която много време вече, много година на власт, то мрежата на ГЕРБ стига навсякъде още взето. И той там е причината да не може да се отървем от тази партия, да не управлява. Просто защото цялата администрация като цяло според мен гласува за ГЕРБ. Почти цялата. Както казах, аз наистина не познавам някой, който откровено ще ми каже, че гласува за ГЕРБ. Сигурен съм, че има такива, но не са в моето обкръжение. Мисля, че повечето господатели на ГЕРБ са
някои хора просто, които са благодетелстват от текущата власт, от властта, която толкова години властта, която е. И това естествено го прави трудно. Това е задачата, според мен, която ние имаме за напреде. И това е задачата така, да гласуваме за партии, които искат да намалят тази администрация. Естествено да не гласуваме за ДПС, за ГЕРБ, но това си е ваше лично. Вие ако си намирате някакъв аргумент да гласувате за тях и не са благодетелствени, просто искате да гласувате за тях, защото много ви кефят, окей, нека така да бъде. Но като цяло с протестите видяхме, че хората, които са против тези двама индивида, Бойко и Пеевски, са наистина много. И това е. Още взето наистина просто трябва този път да излезем всичките. Аз съм виновен, в миналото почти не съм гласувал. Идвам още взето. Живял съм в Англия като цяло и сега в момента живея в България 2 години. И честно да ви кажа, преди да спера от Англия имах някак си... Видях нещо в политиката на българската така политическа сцена, което ми даде надежда да се помисля, че реално може да има някаква промяна. И от тогава вече започна да се интересувам от политика реално. Преди това някакси, може би аз съм виновен отчасти, може би егоизъм, бях така самовглъбен в моите лични проблеми. Или по-скоро бях и скептичен, малко нихилизъм имаше, апатия, нали, някакси бях, всички до някъде бяхме се приели, Бойко си управлява и това няма кой да ги замести. Но при мен, честно казано, аз не съм гласувал по-скоро, защото нямаше партия, която да я видя, нали? И в моите очи да кажа, тези хора са читави. И нямаше такава партия, честно ви кажа. И сега да ви кажа честно, може би виждам нещо в ППДБ. Дали ще се окажат като другите? Напълно възможно е, но въпреки това, в момента да ви кажа честно, аз не виждам много други партии на политическата сцена, които реално дори чисто интуитивно аз да ги виждам като читави, почтенни хора. Аз наистина не виждам такива. Той там е проблема като цяло, просто повечето партии, то нямаше избор, аз съм сигурен, че много млади хора не гласуват, защото просто ти си казват няма за кого да гласувам. И това беше и при мене като цяло. И сега се надявам, аз да ви кажа честно, бих дал шанс на ППДБ. Повярвайте ми, то вече старото го знаем. Бойко и Пеевски. Постоянно искаме да ги махнем и накрая те пак са на власт. Значи трябва да се пробва с нещо друго. Още взето няма как да очакваме различни резултати, като правим едно и също нещо. И пак казвам, тези хора, които гласуват, са лоялните господатели на ГЕРБ. Те са... Ако гласуваме всичките, всеки ако гласува, реално тяхният лоялен вод няма да е толкова силен. Също така и ДПС може да изчезне от сцената. Както видяхме на протеста, много роми реално са против Пеевски. И до някъде това е защото сега те се разделиха като цяло и партията като се раздели, според мен вече там си има и тяхно си разделение на господателите. И това е до някъде едната причина, но идеята е там, че ДПС наистина може да лека по лека да си замине, но естествено това ще е много... Мисля, че е много по-лесно между другото, отколкото ГЕРБ да се замине, защото ГЕРБ все още, макар и всичките неща, които излязаха за тях, пак някак се успяват да се прекриват и както казах, те са много години във властта. То е една мрежа, още взето цялата администрация като цяло гласува за тях. Поне така мисля, може да не съм прав, вие ми кажете, но това е моето мнение. И още взето бих искал да кажа, нали, както вече го казах няма път, наистина да излезем да гласуваме и така естествено силата на някои партии ще изчезне и техните купени гласове. Това е още взето и така. Чао!